Предстои да разберете малко повече за уредите в кухнята. Гледайте до края. Всичко свързано с уредите в една кухня е целенасочено на вас да ви бъде удобно и да си ги съобразите спрямо вашите нужди. Ще кажа някои основни неща за всичките уреди, като започваме с фурни. На пазара изключително огромно разнообразие има от вариации и цени. Ето тук случайен сайт някой. Отварям и започваме от 400 лева до 4000 лева, като вече зависи какво искате. Дали искате някакъв определен дизайн отпред на вратата да го съобразите, дали искате някоя определена функция да притежава вашата фурна, най-различни шушове, температурни, за месо, прибиращи се вратички и тем подобни неща, които ви покачват цената определено. Като бих ви посъветвала да не държите да има някакви 1000 опции вашата фурна, защото така или иначе половината, повече даже от половината няма да ги ползвате никога. Това е абсолютно сигурно. Нещото, на което можете да държите, е фурната да има по-голям литраж, т.е. вътре по-голям капацитет да има, да побира по-големи тъви, понеже за разлика от печката, която е свободно стояща, вградените фурни са доста по-малки вътре като размери и по-тесни са. Това е нещо, на което можете да обърнете внимание и да държите на него, защото ще ви бъде от полза да си събирате по-големи съдове и да можете да си я ползвате максимално функционално фурната. Следващото нещо, което мога да ви кажа, е телескопичните водачи, че са супер удобни. Това директно ви издърпва цялата тава, без да трябва да я оставите някъде. Можете да видите какво си готвите, доста по-лесно е. Енергийна ефективност също трябва да се съобрази, понеже това в дългосрочен план ви определя колко парички ще си плащате ток и така нататък. Удобството, ето тук съм показала една сравнително нова технология за прибиране на вратата под самата фурна. Ако разполагате с по-малко разстояние, това е доста кефеща функция, но пък вече цената на самата фурна върви само нагоре. И видимост. Като последно нещо за видимост искам да ви кажа, че е по-хубаво вратата ви да си е стъклена в по-голямата част, да може да се вижда все пак какво се случва вътре, да не да трябва да отваряте всеки път. Това е последното нещо, което се сещам като съвет. Иначе дързайте, изберете си каквото на вас ви харесва и съобразете спрямо него проекта на кухнята. Това е за кухни. Продължаваме с плотове за вграждане, като също огромно разнообразие на пазара има. След малко пак ще разгледам някакъв произволен сайт просто, за да покажа какво се предлага в случая. Ето сега отваряме. И започвам да разглеждам какво се предлага тук. Примерно, ето газови котлони, най-различни варианти. 1, 2, 3, 4, колкото може да се съберат. Има доста удобни варианти, ако ви е по-плитък плота, евентуално. Ето това моделче, примерно, с така хоризонтално разположени. 3 котлона, не един под друг, ами наредени един до друг. Бели, черни, всякакви видове. Може да си подберете дизайна спрямо вашата кухня и спрямо проекта, който сте решили да правите. Белите са една идея по-скъпи, понеже не са супер най-стандартното нещо. Вече има и други цветове по принцип, но там вече цената е доста по-висока. Ето има сиво, бяло, черно, тук специално в този сайт. Каквото ви допада, това си взимате. Вариантите са различни. Ето ви газ и ток, като трябва да се съобразите, че трябва да имате газова бутилка в този случай, в съседен шкаф някой, да ви е предвидено това нещо, за да си го направите. Стандартната четворка, която аз мисля, че доста хора си я купуват, понеже стои по-естетично над самата фурна, симетрично, но тройката, ето в случая това показвам, е абсолютно достатъчна и ви върши абсолютно работа за каквото и да готвите. На повече от 3 котлона надали някой ще готви, но все пак има и такива хора. Двойката също много разпространена. Може да си я сложите навсякъде, дори да не е над фурната.
Другите също, нали? Но това е разпространено да се позиционира абсолютно навсякъде. Виждала съм и напречно на плота, правили сме и такова изпълнение, ако е по-плитък плота случайно, пак стават нещата и стигаме до индукцията, за която малко повече мога да ви кажа като информация. Индукционните плотове създават магнитно поле над себе си и по този начин се загрява съдът. Ето тук има няколко картинки, за нещастие са на руски, но с това разполагаме, няма как, на български го няма обяснено. Магнитното поле ви нагрява съда и ви е необходимо да имате специални съдове, които да съдържат желязо в тях. Това нещо най-лесно се проверява с един магнит. Ако залепва на дъното на съда, значи сте окей и можете да готвите. Ако не залепва, вече трябва да си набавите някакви нови съдове, за да може да си ги ползвате. При индукцията самия котлон не се нагрява, нагрява се само съда, на който си правите някакво ястие, така че това е окей от гледна точка на почистване, от гледна точка на това, че са по-енергоспестяващи, но пък недостатъка е, че за момента на пазара са най-скъпи от всички други варианти, но пък в бъдеще, нали, в дългосрочен план, най-вероятно се струва. Това е общо взето за индукцията. Оставям ви отдолу под видеото линк към няколко линкове, към няколко статии по темата, в които можете да си прочетете нещо повече и да си добиете по-пълна представа за индукцията. Продължаваме нататък с вградени аспиратори в котлоните. Ето това вече изглежда доста готино, признавам си, наистина супер красиви решения има и човек като ги погледне и си казва, сега ще спестя от място, няма да имам отделен аспиратор, отделен котлон, но всъщност въобще не е така работата, няма да спестите никакво място, нито пък пари. Общо взето шкафа, който е под тези котлони, трябва да го пишете, че няма да се използва. Той трябва да бъде празен и трябва да бъде 80 см, че и нагоре. Те са си по-широки, нали, заради вградения аспиратор. Други варианти, малко по-нататък ще покажа на една снимка с едни потапящи аспиратори, който ви излиза от плота и след това се прибира. Там пък в случая трябва да имате по-дълбок плот, за да го съберете, не спестявате нищо. Цялата въздуховодна система минава в шкафа отдолу, всичките неща, които са ви необходими, моторите, там филтри, така нататък, всичко ви е в шкафа отдолу и общо взето остава неизползваем този шкаф. Трябва да го имате предвид това, не можете да си сложите фурната отдолу, нищо не можете да сложите там. Въздухът, който се аспирира, влиза обратно вътре в стаята. Изкарва се като вентилационна решетка отдолу през цокъла и там ви се връща въздуха, който единия път е взет от котлоните. Има филтри, най-различни, активен въглен, разни керамични филтри и така нататък, които обират миризмите, но все пак ви го вкарват в стаята това нещо. Може да се вържи към въздуховодно трасе, някакво, което ви изнася навън въздуха, но много дълъг става пътя на самите тръби и ви се губи ефикасността на аспиратора. В случая не е много окей да го правите, иначе е възможно, но това ви е по-добрия вариант. Просто го казвам, за да го имате в предвид и да знаете какво ще се случи след като си закупите такова нещо. И така, готино е, но има и доста минуси, които няма как да ни кажа. Сега преминаваме към секция самостоятелни аспиратори, които се монтират отгоре над вашите котлони. Телескопичните аспиратори са най-разпространени на пазара за момента с изтеглящото се панелче, това е което представляват. Общо взето ги харесват хората, понеже хем е вграден в шкафа, хем се изтегля напред и по този начин си предпазвате вратичката на шкафа и не стигат пари до нея. Доста хубави моделчета има на пазара. Управлението може да е отдолу, отстрани, отпред, вече зависи какво сте избрали. Също ценови диапазони огромни има, което харесате, това е. Свободно стоящите аспиратори са като дизайн най-атрактивни.
Най-много вариации има, вертикални, хоризонтални, прави, стъклени, всякакви, островни. Вече можете да си избирате каквото на вас ви харесва и каквото ви пасва като дизайн на кухнята, най-важното. И трябва да си има в предвид, че е мит това, че тези аспиратори са по-мощни от другите. Дизайна и дали ще бъде вграден в шкаф или не аспиратора ви няма абсолютно нищо общо с мощността. На всеки аспиратор си има параметри, вече спрямо тях си се насочвате какво да изберете. В описание отдолу в линкове съм ви качила как да се сметнете кубатура на стаята и как да се определите какъв аспиратор ви е необходим на вас, като ви съветвам общо взето според тази сметка, която се смятате площта на стаята и така нататък, да си добавите още 100, за да ви върши работа все пак този аспиратор и да не стои просто като вещ. Нататък с пълното вграждане, доста красив дизайн, наистина не се вижда, че имате аспиратор. Тук имате като проблем, че има вариант парата да ви отива отгоре към вратичката и ако сте с кантове да ви се раздуе канта, да се разлепи. И другото е, че повечето са по-дълбоки и трябва да си правите горния ред съобразен с аспиратора. Това трябва да се знае още преди да се проектира кухнята, какъв ще бъде аспиратора за пълно вграждане и да се има предвид това, че повечето са малко по-дълбоки от стандарта. 1,35 см може и да ви отиде горния ред като дълбочина. Това просто наблягам на него, защото доста хора не го знаят. И сега искам да ви кажа общи неща за всички аспиратори. Като модели вие можете да си изберете каквото си искате, каквото ви харесва, каквото ви върши работа. Сега ще ви кажа някои неща, които са общо за всичко и трябва да се знаят преди да се проектира кухнята. Първото нещо е ето това. Когато имате газови котлони, аспиратора ви трябва да бъде на по-голяма височина, отколкото когато готвите на ток или чрез индукция или без открит огън по някакъв начин, какъвто и да било. Газта изисква и да е по-далече от гърба на кухнята, и да е по-далеч от аспиратора. Общо взето около нея не трябва да има нищо много наблизо, за да се избегнат потенциални опасни ситуации. Това е важно да се знае според мен. Тази схема доста добре обосновава нещата и схематично си е показано хубаво. На нея се вижда. Следващото нещо е за дължината на въздуховодното трасе. Това ви е трасето от аспиратора до отвора, в който ще го отвежда комин, навън или където и да отвежда въздуха. Това не важи за аспиратори с филтри, които нямат въздуховод, разбира се, но аз така или иначе не смятам, че те вършат някаква работа и КПД-то им е доста малко. Въздуховодното трасе трябва да бъде възможно най-късо, ако ви позволява помещението, или пък да си проектирате кухнята така, че да го скъсите максимално. Всяка излишна чупка, колянце и така нататък ви намаля от мощността на самия аспиратор. Това също като параметър трябва да се има в предвид, че дори да сте купили аспиратор, на който фабрично пише, че е едни кубици, ако му поставите безкрайно дълго трасе, той няма да работи на пълната си мощност и няма да може да ви служи по този начин, по който на вас ви се иска. Независимо дали ще изберете стандартните гофрирани тръби или плосък въздуховод или каквото и да изберете, това трябва да се знае и да се има в предвид при проектирането, за да може все пак уреда да ви върши възможно най-добра работа и по същество да си работи там в кухнята. И това са общо взето двете неща. В линкове ви оставям пак полезна информация за аспираторите. Ако на някой му е интересно, може да си прочете допълнително. И сега ви запознавам с една моя бивша вече колежка, която има нещо да ви казва относно аспиратори и уреди в кухните. Слушайте Веселка, ето я и нея. Здравейте! Днес аз ще ви споделя моето мнение относно кухните и това на какво трябва да наблегнем, когато правим нашата кухня. Като човек, който в миналото се е занимавал професионално с това, сега към момента съм по-скоро любител готвач, но смея да кажа, че имам доста опит и наблюдение на това наистина, кое е важно и на какво трябва да се наблегне повече.
когато се прави една кухня. През годините нещата ясно, че ще се изменят, ще се модернизират, винаги ще има много промени, но за мен лично има няколко основни неща, които аз следвам, когато в случая, когато давам съвети на някой, защото все още нямам моя лична кухня. В крайна сметка кухнята е мястото, на което ние готвим. И за мен уредите имат едно от най-големите значения, защото колкото и да ти е прекрасна и невероятна кухнята, ако уредите ти не стават, те могат и да афектират състоянието на шкафовете и също така не ти вършат работата, за която са направени. За съжаление, през годините на мен ми се наложи да сменя много квартири и оттам също съм натрупала някакъв опит по отношение на кухните. Ето, например, отново се намираме в моето жилище, което колкото и да ми се иска, не е моят наем. И тук също открих някои неща, които за бъдеще ще ми бъдат фактор при направата на моята кухня. Например, колко е важен аспиратора, понеже този тук наистина не е от най-качествените или бързо се е износил, но сградата е доста нова, съответно и кухнята, и за съжаление аспиратора не върши почти никаква работа, просто е сложен и така. И сега ще ви покажа всъщност какъв е резултата при некачествен аспиратор. Ето, например, имам страхотен котлон, индукционен, от който аз съм страшно доволна, и е енергоспестяващ, и доста бързо става всичко. Фурната също е много добра, много бързо загрява и така нататък. Но стигаме до аспиратора, от който е сложен тук просто за да се каже, че има такъв. Ето какво се случва с шкафчетата. Не мисля, че някой, който си прави кухня за вкъщи или за собствена употреба, би си позволил да вложи някакви пари за шкафчета, в същото време те да изглеждат по този начин след доста кратък период от време, защото това е сравнително нов апартамент и сравнително нова кухня. Освен всичко това, че шкафчетата изгниват, разлепят се кантове и така нататък, другото, което е абсолютно нещо, което всички се опитваме да избегнем, е цялата къща започва да мириш на готвено. Дали, ако ти замириш малко наготвено, не е толкова лошо, но когато вече започнат дрехите ти, мебелите ти, пердетата да мириш наготвено, тогава вече наистина не е приятно. И съответно този аспиратор тук, освен да взема място, друга работа не върши. По-рано споменах също и за котлона, за индукционния котлон. Аз наистина съм така впечатлена, понеже не съм имала възможността да готвя на такъв по-рано. Сега за първи път ми се отдаде тази възможност и наистина смятам, че е доста добро откритие. Да, нали, необходими са ни специални тенджери и тигани за него, но в същото време спестяват ни доста време, спестяват ток и някак се улесняват целият процес на готвене. Фурната също така съм имала възможността да готвя на доста различни фурни. За първи път в чужбина ми се наложи да готвя на фурна на газ, което беше изключително странно за мен и определено не би го препоръчала. Сега възможно е да е било от съответните фурни, но не бяха една и две, бяха поне 6-7 фурни на газ, които съм готвила. И нито една от тях не успя да сготви равномерно. Не можеш да контролираш температурата там някакси толкова точно. И като цяло самия факт, че всичката тази газ някакси отива върху храната, не знам колко е така и колко не. Мен лично не ми е окей. Затова аз лично не бих си направила фурна на газ, но това отново е до
до личен избор. Относно микровълновите няма общо взето какво кой знае какво да се каже. Трябва да имате в предвид, че тези, които са за вграждане, като всеки друг уред с по-малък литраж и ще са ви по-малки вътре. Имах един клиент, който беше силно разочарован, понеже много обичал да си прави пуканки, каза човека, и тази малка микровълнова много го натъжи, но в крайна сметка това е, което се предлага на пазара, или си взимате свободно стояща по-голяма, или вече за вграждане. В предишните видеа съм ви казвала, че ако сте решили свободно стояща микровълнова да сложите в колона, трябва да предвидите място около нея, за да може да си вентилира. Тези, които са за вграждане, те са си предвидени. Панела отпред, който е доста по-широк от самата микровълнова. Тя се стъпва на едни крачета регулируеми и отдолу има място, отгоре, отстрани, от всякъде. Така че хората са го измислили. Когато уреда е направен за вграждане, той си е максимално обмислен, че да може да функционира добре и правилно, така или иначе е в шкаф. Това е за микровълновите, няма да задълбавам повече. Преминаваме нататък с хладилници. Вече на пазара е пълно с супер красиви неща. Цветните хладилници, свободно стоящи, можете да си ги ползвате като акцент в кухнята и стои супер готино и доста красиво. Те са най-различни размери, най-различни цветове, вариации, вече има и с разни принтове. Така че каквото ви душа сака, както се казва, за свободно стоящия хладилник. Първо, че не се съобразявате с никакви шкафове. Второ, вече наистина може да ви играе ролята на нещо дизайнерско. И така или иначе, ако се повреди случайно, след това подмяната му е доста по-лесна и бърза. Не се съобразявате с шкаф, не се демонтира, не се монтира наново. Все пак всички тези неща са си важни, но пък има хора, които си искат да си го впишат в цялостната визия на кухнята, което въобще не е лошо. Също много красиво стои като колона, хладилник за вграждане. Вече се съобразявате изцяло с вашия дизайн, изцяло каквото на вас ви харесва. Може да си го монтирате където вие си искате в кухнята и се вписва като детайл от самата кухня, вече не като чужд обект някакъв. Това вече си е по желание на ползвателя, както се прецени. За хладилниците отново по-малък литраж на вградените. Това се отнася за всички уреди. Общо взето, вградено ли е нещото, значи ще бъде по-малко. И има разни определени размери стандартни. 1,77 долу-горе на 80% от хладилниците за вграждане. Това е височината. Като за вентилационните решетки, може би щях да забравя да ви кажа, и на фурната, и на хладилника се слага вентилационна решетка. Ако не сложите, не е болка за умиране, но бих ви препоръчала да си сложите. Все пак малко по-добра вентилация не е излишна на никой. Този уред, той се нагрява в края на сметката. Няма да ви заболи, ако си я сложите, а пък ви гарантира една малко по-лека работа на уреда, което си е от съществено значение за по-дългото му ползване. Така, хладилниците, показах ви няколко интересни решения, и цветови, и дизайнерски, и продължаваме към садомиалната, вечният приятел на всички домакини. Всички я искат, но за жалост тя заема едно определено място, което трябва да се има в предвид. Първия вариант, който ви показвам, са садомиални за пълно вграждане. Това моделче стои най-красиво, най-изчистено, изглежда си като вратичка от кухнята и въобще не се вижда, че имате някакъв уред там. Всички садомиални се предлагат в два размера. Единият е 45 см широчина, другият е 60 см. Разликата е в това колко съдове събират. Едните са 9 или 10 комплекта съдове, 45 см, а другите са ви по 12 до 13-14 комплекта, даже вече по-новите модели с най-различни кошници, изтеглящи, вдигащи и така нататък. Събират малко повече. Ние специално в нашата кухня сме си избрали такава 45 см. Първо, че искахме да имаме по-голяма мивка
И второ, че за такава ни стига мястото, а пък и все пак за момента ни е напълно достатъчна съдомиялната. Та решихме тези 15 см да инвестираме в мивка и да не се ограничаваме толкова в изборът си. Та това е, панелчето ви е отгоре на вратата, по тясната страна, като се отвори вратичката, ви излиза панела за управление и оттам си включвате и изключвате. Съвсем стандартни са нещата. И така, вторият вариант, който се предлага на пазара, е за полувградена съдомиялна, т.е. панела отпред се вижда. Врата също имате отдолу с цвета на корпуса на вратите или на там какво сте си избрали. Общо взето, там от гледна точка на това, че ако имате някакъв дисплей или нещо, което да ви показва колко време остава и така нататък, можете да си го виждате, но пък ви се вижда, че имате съдомиялна там и има някакъв уред. Въпрос на избор е какво е приоритизирано при вас, какво искате, дали искате да си гледате дисплей или не искате, дали искате да ви се вижда уреда или не искате въобще нищо да се показва. Пак са 45-60 см, това важи за абсолютно всички съдомиялни, независимо дали ще са за пълно, частично или свободно стоящи. Това са двата размера, които са налични на пазара. Не говоря за тези малките съдомиялни, които можете да сложите върху плота или под мивката. Те вече са отделен случай. За тях няма да ви обяснявам за момента. И така, преминаваме към свободно стоящи съдомиялни, които като пералня се вкарва под плота, вижда и се вратичката. Сравнително красиви дизайни се предлагат в момента на пазара. Та ако нямате претенции, това също важи както всички свободно стоящи уреди, че издърпвате си я и си я носите на ремонт. Не трябва да се демонтира и малко ви улеснява живота, въпреки че така или иначе пак трябва да я разкачите от ВИК и ток. Това са нещата. За пълното вграждане няма шкаф на съдомиялната, тя влиза между два шкафа. Това важи и за тези, чието панели се виждат. И се хваща вече към страници, към вратичка и така нататък. Свободно стоящите просто се пъха в дупката, която е оставена за нея и там си съществува самосиндикално. В предишното видео първото ви казах ето това нещо за това, че ВИК-то трябва да е в страничен шкаф. Ето го тук нагледно на една схема, която намерих в интернет. Просто са си показали хората, че отзад зад съдомиялната не трябва да има нищо. Реших да го повторя, защото мисля, че е доста важно и доста често хората си оставят изводи за ВИК и за ток зад съдомиялната, а пък тя няма как да влезе, понеже е с дълбочината на плота. Това е за съдомиялните. Общо взето няма кой знае какво. Проучванията долу-горе сочат, че доста повече вода се пести, когато се мие с съдомиялна, но пък това ви е един разход на пространство и на ток и на пари за покупката. Та всеки си решава дали ще има съдомиялна, не е задължителен уред за кухнята, така че всички си правят преценка. И това е за съдомиялните. Продължаваме нататък. Мивките алпака, примерно, не са това, което бяха. Вече има много повече изчистени дизайни, по-квадратни форми, не са тези стандартните бордови мивки, които имаше едно време и които всички помним. Има дори доста скъпи варианти вече на иноксови, така наречени мивки. Вече не се казва алпака, ами инокс. Има цветни варианти, всякакви решения. Ето тук има показани доста моделчета и си има хора, които се държат на тях в интерес на истината, от гледна точка на това, че може би са по-издържливи и доказали се във времето, а композитните са сравнително нови на пазара и все още хората нямат такова доверие в продукта, каквото си имат в доброто старо. Та за това продължават да се предпочитат. Но ето, примерно има разни нови дизайни с стъклени плотове отгоре, комбинация стъкло и инокс, което изглежда супер добре и си е лесно за почистване, въпреки че аз лично бих треперила през цялото време да не щупя стъклото, но тези стъкла реално са закалени и няма какво да им се случи. Издържат си и на топлина, и на удар. Не е много силен, разбира се, но все пак примерено да си оставите нещо, няма страшно.
Можете да си постигнете визия с лакобел и с мивка с стъклен плод. Това вече изглежда супер добре. Всичко ви е в един стил и така нататък. Доста решения има. Но сега вече преминавам към композитните мивки, които са отново по подобие на техническия камък. Гранитни с смола, има изцяло гранит и всякакви други вариации, които се предлагат на пазара. Ето ги тук най-основните вносители, производители на мивки за България. Сега ви показвам едно търсене в интернет и започваме с Пирамис, които са супер разпространени по студията. Доста хора ги предлагат. Те предлагат и не само мивки и смесители, имат цяла продуктова гама от уреди, както повечето производители за кухненски неща. Всички си правят пълен набор. Нататък продължаваме. Следващите в групата Шок, които също са доста голямо име на пазара. Те се стремят към по-екологични неща. Между другото, предлагат доста хубави продукти. ФАТ да не пропускаме, разбира се. Те са по-ниска ценова гама, но все пак са доста добри и са български производители, което е супер хубаво. И накрая завършвам с Тека, които също са с пълна продуктова гама и си предлагат всякакви електроуреди и всякакви неща, които можете да си ползвате в кухнята. Така, гранитните мивки, композитните мивки предлагат се във всякакви ценови варианти и цветови варианти. Абсолютно всичко, каквото ви душа сака, може да се постигне с тях и да ви се вържат в интериора. Като от гледна точка на почистване, единственото, което мога да ви кажа е, че белите варианти, една идея попиват 15, отцветяват с времето. Вече зависи колко ви е варовита водата и какво миете. Но и там има разни препарати, които можете да използвате за почистване и пак да си постигнете предишния вид. Това са композитните мивки. Супер добре се вписват на всякакви вариации, и модерни, и ретро, и всякакви типове. За смесители няма да ви говоря, само ще ви оставя едно линкче отдолу в описанието, на което има малко повече информация за тях. И така, продължаваме нататък по план. Относно другите уреди, които не са необходими като цяло за една кухня, те вече са си изцяло ваш избор, като кафемашини, разни виноохладители и тем подобни продукти. Трябва да имате в предвид, че всичко трябва да ви бъде закупено преди да започнете проектирането, за да може да си дадете размерите или да се съобразите шкафовете спрямо тях и да не стават грешки. Няма да се задълбочавам, понеже те не са основополагащи за една кухня и само това мога да ви кажа за тях като малка подробност, която все пак е важна. Не забравяй да кажеш какво означава уреди гама студия. Има хора, които не знаят. Реших да спомена все пак и това, защото съм имала доста недоверчиви клиенти, които си мислят, че когато уредите ги няма по мрежите, магазини за електроуреди и така нататък и не са ги виждали никъде, те не са качествени. Напротив, не е така. Уредите, които се предлагат по студия и по големи мебелни фирми, са изцяло насочени за там, затова са гама студия. Не се предлагат на пазара свободно, като така да можете да се закупите уред от някой магазин, защото така са преценили, че искат да облагодетелстват и проектантите и все пак да им предоставят една гама от уреди, с които само те разполагат, а не човека да се ги купува от някъде другаде. Естествено, те се доставят и се монтират от тази фирма, която ви е направила поръчката за кухнята, от студиото или от голяма фирма, или независимо от къде сте поръчали. Та всичко си ви идва, уредите са съвсем хубави. Сега на първо четене ми идва за Lex Group като основни такива на пазара, които се предлагат само по мебелни студия. Не искам да им правя реклама, не е с цел реклама цялата поредица от видеа, просто за тях се сещам на първо четене. Ето го техния сайт. Все пак може да се разглеждат онлайн нещата, но не можете да си ги закупите така свободно, а можете да ги закупите само от
някой, който предлага кухни или от друг доставчик, който те са избрали като партньор и с който искат да работят. Така процедират и другите фирми, които се предлагат студийни продукти. Това е общо взето за Gamma Studia. Не са лоши нещата. Това, че не ги виждате по сайтове и не можете да ги закупите от другаде, не ги прави по-малко адекватни или по-лоши от тези, които можете да отидете да видите във всеки магазин за техника. И така, това е за Gamma Studia и с това мисля да приключвам това видео, което е насочено към уредите. Доста неща ви казах, вероятно съм пропуснала още толкова. Питайте въпроси, каквото ви интересува, ще отговарям доколкото мога и продължаваме към следващото видео, което ще пусна утре и което е насочено към откъде да поръчаме и какви са предимствата и недостатъците на разните производители на кухни и какво да правим общо взето с решенията, които имаме да взимаме и да сме подготвени една идея повече за това, което ни предстои заедно с хората, които ни правят кухнята. До нови срещи и всичко най-най-добро!